тъй. Кракен CEO-то. Ако трябваше да замразяваме финансови акаунти на хора от държави, защото неправилно атакуват или провокират насилие по света, то тогава първа стъпка би била да замразим всички щатски акаунти. Сега, това според мен е важен твит, заради това го покривам. Разбирам, че някои хора ще са не съгласни с него, но идеята на твита е следният. Кой е водил най-много войни последните 20 години? Щатите са водили най-много войни последните 20 години, нали? Постоянно. Постоянно са война, човек. То ни беше Ирак, то ни беше, то ни беше нас какво, то ни беше, как беше това, как се кажа, безкрайната и напълно безсмислена война. Ох, кава беше, бе, Виетнам, Виетнам. Човек, Виетнам са в панти века, разбираш ли, гледал съм там клипо на тази тема за това какви абсурдни заповеди са давали на войниците, които нямат никаква логика. Буквално симулират война, а реално ги смачкат. Но изгодно им е да са във война. Както и да е. Да. Ако ще замразяваме акаунтите на граждани на определена държава, защото участват във война или провокират насилие, първа стъпка би била щатските акаунти. Just saying, какво казва човека.